Защо бащите повече обичат своите дъщери, отколкото синове? Понякога само заради една история. Ето сега ще ви я разкажа. Едно младо семейство след сватбата решава да се такава имат уговорка, че няма да пускат родители, когато идват, да не им се месят в живота. Знаете как става в съвременното общество. И съответно, разбрали се и така правят. И когато са дошли родители на мъжа, няма твърда уговорка, няма да ги пускаме. Когато са дошли родители на жената, нещата са се обърнали. По настояване на жената, родители бяха пуснати. И минава известно време, в семейството се раждат 3 деца. 2 момчета и 1 момиче. И бащата за момичето се радваше най-много. И когато са го попитали, добре, защо се радваш чак толкова много за дъщеричката? И той отговори следното, че не се роди тази, което винаги ще ми отвори врата. А ето и поуката. И в живота, и в бизнеса не е толкова важно кой ще ти затвори вратата, а кой ще я отвори. Хубав ден на всички!